Сега хора, съм си Лити, добре шли в поредното Minecraft видео. И ще ти покажа част от първия ми ден в пакта. Като цяло стана доста интересно и се надявам да ви харесам. Ако искате още епизоди от пакта и като цяло Minecraft видеа, не забравяйте да се абонирате за канала, тъй като сме много близко души си. Също не забравяйте, че мога да харесате клипа, ако ви е харесал, и да го споделите с приятели. Мисля да ви оставам, приятно гледане. Някой да ме вземе от спална. Аз съм пред тебе буквално. Верно. Виж. Какво е това, бе? What? Много яко. Това е много яко. И това е бъдещия Макдоналдс. Ясно. Доста яко. Башко. Какво чествате? Я ми служи лицето отгоре там, ще си отива много. Ма верно иначе. О, аз те картофи взем. Май ще ми трябват за пътя поне. Ма аз да тръгвам към бургера, не знам. Напри си лодка. Тъй като ме... Моля бъда в лодката на Асили, защото ме мързи да се направя. Да. Ма ти къде си? О, ето една лодка. Чай да ви ми поема. Може би е видял тая или? Не тая е майран. Аз нямам буквално нищо айран, аз съм само... Ако вземем достатъчно да направим и двамата, ще си направим неща. Ако не ще делим. На мен е една кирка ми трябва и това е. Вече имам диамант. Абе, между другото има безплатно нитро в Epic Games. Вземем всичко, което намерям между другото. То за полшанки май ще стават някои неща. Някъде тук е... А ти горе-долу колко айран имаш? Едно. А не, 4. Ама съм горе-долу да мога да си намирам руди. Ти сигурно го знаеш това, ама трябва да си на 9-9 там, на чунковете. Там съм вече. Шиш! И какво имаше? Ами... Имам вече 6 айран. Имам 19 емералда между другото, не знам какво ще става, ама... О, това е метис, ела, това е метис, ела. Това ли? Да, ела. Аз дължа това питах между другото да го събера ли? Да бе. Трябва ли ми айран кирка? Не. Нищо, аз вече си направих айран кирка. Аз намерих айран иначе. Ма те са го променили. Кълцит, какво е кълцит? Оуш. Я ви ме някой full grown. Yes! Оле, майко! Имам 4 аметист, брат. Трябва с такива пораснали, ето виж. Я? Да си направиш далекоглед. What? Това са някакви шардове. Абе, тук има вода, бе, брат. А това пораснало ли се прави? Не. Абе, тук... Трябва да е малко повече от това. Абе, че, откъде си пусках субтитрите, защото на тази версия ми няма. Това е пораснало, вижте, това е пораснало. Я. О, ясно. Събирай го. Това буквално... Да видя ли за айран тук? Има айран. Мога да събера. О, ето и тук и при мен има. Новите текстури много ме кефат. Става, да. Аз съм се свикнал с старите и ми е малко странно още. Аз взех диаманти, преди да взема камък между другото, не знам дали... Да. Колко години? Майко. Бях умрал. Че да слуша лодката. Чай, не съм я взел ли? Не в мене. Просто видях планина и си казах... Да, виждам та, да. Като каза планина, буквално видяхме някаква дупка в планината, брат. Ако ме виждате и мене са... Ето те, буквално ти как не виждаш, ти сме по синята. Еми аз съм на 5 чунка. Да, ясно. Ето бе! Как играеш на 5 чунка, бе, това не е реално. Охо. Викаш, раздаваш го, а? Маля, гатяката дупка. Малко храна. Ограбихте. Как ограбих? О, аз имам 11, let's go. Ето, виж, по някакъв бинокъл ли трябва да си направя? Да. Позреми Вие надолу по тези стълбички ли сте къде? Видяхме някой името. Да. Има дупка там. Внимай само да не паднеш в равина. Абе... Внимавам. Да, аз каквото учите, бе. Тук има много айран, тук е пълно с айран, има сигурно 30 айран. Той при мен е пълно. О, намерих още аметист, by the way. Аз вече имам 30 айран. Мале! Саламандъра ми падна в лавата и го фанах с хофата от лавата, човек, мале. Мале, как ще я падна в лавата, мале. Ама момчета, при мен е армия от мобове. Аз съм се закопал тук в някакви тунелчета и... Аз ще изпека, да си направя броня и тогава ще изгледа.
Да, някой го взривиха, май. Аз бия крипърите. Много е опе да имаш запалка, значи. Много е опе. Просто запалваш ги и ги буташ. И не ти взимат нито демидж, нито нищо. Особено ако им още моба отзад, запалваш го, буташ го, бам, всички умират. Опа! При мен е пълно. Намерих диаманти. Колко? Не знам, сега ще видим. 5 май. Мали един как ще е 4 намерих, 4. Аз имах един, имам 5. Аз иначе имам 15 голд. Още се позабавлявам, май. Ай, малко зомбита. Ако си около мене са много зомбита. Аз ти казвам, при мен е нещо страшно. Много бързо се лето скелет, това нещо много ли да сте толкова бързо, не? Да, не стена толкова бързо, по принцип. Има нещо такова. Мисъл, като да мина с 3 скелета. Не. Айко! Ако ти кажа... Знаеш какво стана? Убивам 2 крипера. И просто ми пада трети на главата. Не. Ами... Добре, аз... Идра на арбайда. Нямам кой има в нея. Мисъл, да, тя беше от... 3 Представя айрон. си по звука сега да ги избият тия зомби. Намерих някакви неща, 4 айрон, други неща. Намери ли си айтемите? Не. Обирам някакви неща в океана. Имам 3 диаманта, а не 2. От океана. Мале, аз в това пещера съм в момента. Мале, ужас. Ужас. Тук ли умрях? Да, тук са ми нещата. Има крипър. Не, ще взриви диамантите. Не. Аз между другото, ако умра в момента, нямам никаква идея къде съм. Защо няма? Добре, не ми кажа, че всичко е тук, освен диамантите. О, много има тук. Много, има някакви. Да, имам 7. Трябваше сега да имам 12, не 7. Това е тъпо. То какво е станало, бе? Половината си ще... Скелетен спаунър. Аз в момента имам още 7 диаманти. Мата, аз съм фул. Кирка и бутуши. Още една кирка. Някой ако има диамант. Видях ги диамант. И... Значи буквално... Тук ще открих 8 диаманта, брат. Jesus. That's very nice. Пате, ние тук умираме, той намери повече неща от нас, възвърна се. Взе ги, бургера. Ги взех. Аз съм full diamond armor, let's go. Аз съм тук за главата, моля да дойдеш ми да дадеш кирка. Къде си? Тук виж, буквално съм над тебе. Над мене. А копам нагоре, ще копам ли флава? Знаете ли какво? Аз ви предлагам сега да фармиме яко и да се върнем при другите с full diamond armor, брат, направо. Искам да отидем да ги убием и да им вземем нещата и ги скрием. Точно. Не съм такъв човек. Ето си кирк. Малко е щупена, но тази си имам 2. Но така много лава, това е много добре. Опа, още диамант намерих. Колко? Сега ще видим. На башите ще са 4. Не, повече са. 5 бях. 7. Близо. Той бургера на 2,5 сърце. Да. Още диаманти. It got the trip though. Още диаманти. Аз няма си търся айтемите, аз просто намирам още диаманти. Не стана, исках да се опитам тук да сложа още едно и да скоча. Имаме enchanting table. И това беше клипа, надявам се изключително да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и да го харесате. Оставям линковете долу за Анди и за бургера, ако искате да ги последвате, да ги чекаутнете и така. И се надявам да ви видя и в следващото видео. Чао, чао!